близо до местността Синия хан и в посока село Студенец гасиха отново и тази сутрин 2 хеликоптера от авиобаза Крумово. Огън гори. Положението е страшно. Искат се хора. Вижда ни се, че Когато се изправях лице в лице със смъртта, приоритетите ми се промениха. Виждам го с пациентите. На тортата не било предаване за оцеляване в сурови условия. Ами тук накрая на всеки епизод трябва да си... Време е за реви. Те от водата. В същия момент спасителите помагали на други двама удавници. Мъжът е загубил живота си. Вероятно е предизвикана умишлено. Освен това изключиха Да извадят давещи се мъж и жена. Благодаря! Добре, че го спомена, Юлика. Щях да забравя. Добре, очевидно си видял и Елдъс. С Зейнеп. И повярва ли? Казах и на нея. Вече не знам на какво да вярвам. Просто исках да споделя с теб. И тя ще продължи да прави каквото може. Но ако ще се влияем